По повод обявените от КНСБ намерения за протестни действия, енергийният министр Драгомир Стоенев бе категоричен, че основания за това в Мини Марица изток няма. А ако работата в мините спре, това ще наруши производствения цикъл, който в момента е на пълна мощност, допълни той. Министрът припомни, че откакто е встъпил в длъжност, е поел ангажимент, нека да започне да изпълнява договорите за доставка и да плаща на доставчиците си, независимо дали са частни или държавни компании. Към мините, освен това разплащане, бяха предвидени и допълнителни които ги има и в НЕК, и те ще постъпят до края на седмицата. 60 милиона лева, които да позволят и евентуални инвестиционни дейности, обясни министърът. Той потвърди позицията си, че предприятието трябва да остане държавно.